Здравейте, Антония, днес ще проверяваме кой на колко години. Чакайте много. Ето пише го с Херге. Ето тук трябва да ви излезе това. Може това, не знам. Ще разгледаме да видим някой друг сайт. Дето да видим така. Но сега да. И тук има. Добре, пак е такъв, обаче така. Тази ми гледа горе-долу на 14. Или не съм права, не знам. Да, next. Какво на 17? Добре. Мисля, че на 15. Next. 14, нищо бях близо. От тази ми е абсолютно някъде и мисля, че е на горе-долу 16. Next. 15. Пак бях близо, но бе. Даже помислим тая на... Може би на... 13, не знам. Не. 17. Става ми толкова. Накрая познах нещо. Има още доста, затова мисля, че на 14. 15, но все пак е твърде млада. 13. Само те видя. 17, баци. Мисля, че те да на 17 вече. Какво? Добре, хора. Значи те на 20 плюс със сигурност. Супер. Две Дона от Ники Рикичички Дона и давам 14, защото така мисля. Супер. Тази е на 14. 15. Не си пък е твърде млада, така. Добре, хора, тази вече ще дам 14. Пак. 18. Не знам какво да избирам вече, хора. И в моментът на истината. Да е. 14. Вижте, че е на 14. Мисля, че на 18. На 16. Но тази е готина и мисля, че някъде на 14. Последната е на 18. Не, 14. 18. Как сложила точно? Добре. 5 от 15 познах, но как да. Добре, да проверим някой друг сайт, хора. Сега... Чакай, не се добре, така. Сега ще проверим и ето това проверихме вече. Ето това ще проверим. В YouTube проверим. Обаче, че го не. Явно хора тук нещо съм гледала. Добре. Дай тук да видим шалането. Пак ли от YouTube? Писна ми. This video is brought to you. Това пак е YouTube. Пак ли? Сега... пак от YouTube. Това пак е от YouTube. Ето вече... да, това го проверявахме. Дайте, хора, ще видим и нещо друго, не знам. Ние трябва да познаваме на момчета, понеже тук няма. Бе, така... Добре, това е много сладичко. Аз имам и телефон. Добре, сега, хора, ще проверям някакви други. Challenges. Добре, сега. Да видим. И това е.
кажа, значи трябва да познаваме на колко са години. Това е дете. Това е дете, хора. Добре. Но все пак, това е дете. Добре, тази такива лесно. Сега тази може би е на... това... Не, на 10. На 9, супер. Следващата, или само тази ли е? Само тази ли е? Бе, защо се е пуснали? Добре. Явно тук. И пак ще проверим там. Да видим нещо интересно. Добре. Сега само да пусна звука. Да, хора, проверяваме всичко тук. Който не стане. Тук не стане. За пакет чуп. И тя не сме ги проверяли. Точно проверявали сме ги. Но така, да проверим за момчета. Тук може да има. Що става да гледам все пак момчета. Добре, нека да видим това. Добре, що казваш? Айде, това ще пробвам. Пак е с момчета. Нищо. Добре, така, да продължам. Това е клипче. Добре, вече знам така. Значи. Добре. Дайте това да видим хора. Може да е нещо интересно. Явно няма момчета. За това ще припекнем. Тази е на 14, вече го знам. Но заради си тези са заради. Добре. Започваме да откатваме. Добре, тази е на 14. Хора, съм на 14. Да, може би на 14. Хайде да кажи 21. Добре. Тази госпожица. Ние вече отказахме на 17, 18, 15, забравих. Това е на 14. 23. Добре. 18. 24, да бе. 21. 19. Защо не спомнях? Който това зад нея, както е. Ето това тук хора. 19. Тази е на 18. 26. Тази е на 19. 14. Тя е на 17. 14, както е. 14. 15. Бях близо хора. Тази е на 18. Това момиченце ми изглежда на 12. 15, да. Това е на... Тая е на 18. 16, сета. Бях близо, тази на 20. 14. И последната в момента на истината е на 18. 20. Добре хора, тук проверихме плейджанки. И да видим тези плейджанките. Кой да постане? Така. Мисля, че ги отказвахме всичките, но все пак. Аз ги заправих вече. Тази е на 18. Не, на 17, бях близо хора. Добре. Тази е на... Дали тя изглежда познато? Мисля, че на 17. Тази такива малко по-така
Тази е... Хора, тази... Ще се сетя като... После обаче адски позната от някъде. То в коментарите позната откъде. Кажете. Това не е ли Фиби от Никелодиан? Да, че. 18. 15 Фиби на 15. Добре. Те ме е страшно позната от някъде, да? Но да. О, 17. Тази е на 14. Имаш този ден. Те отказват няма. 17. 15. 20. 17. 17. 14. What? Хора, какво е това чудо? Имаш нужда от почивка. Добре, да, на 35 кучечки даваме толкова. Сега тази е на 14. Да, тази е на 21. Дона е на 13. 14 като е. Тя не знам една. Да. Тя е на 17. 18 като е. 14. Браво, хора, успяхме всичко и сме готови. Надявам се, че това беше всичко за днес. Ви е харесало, сега ми дайте тънките нагоре. Миналото клипче с Майнкрафт, ако ви е харесало. Пак го направете. Чао, джанки!